Иво от сутрин до обед по Радио FM+. Радио FM+. Арт. Къде да отидем? Отново си говорим за нощта на театрите за втора поредна седмица. Така ще бъде до 21 ноември. Мария е тук една от вдъхновителките и Теодора Духовникова е един от посланиците всъщност тази година. Здравейте, за първ път си в студиото. Добро утро, да, много ми е приятно. Здравейте. Много ми е драго да си тук. Общо взето, жените посланички вкарват една друга идея в цялата работа, в посвещението на театъра. Ти защо го прие? Едва ли има актьор, който така активно играе и изобщо посветил живота си на театъра, и когато му предложат да бъде посланник на една такава инициатива, да откаже. Защото, както каза Явор Гърдев по повод на откриването на театъра Зарян, театърът е наш дом и ние живеем в театъра, и то не метафорично, а съвсем буквално. Ние с половината от така по-съзнателната част от живота ни минават наистина там и даваме там много. И това е един страхотен повод да заразиме с тази любов и едни други хора, още хора. То така е зле, че всъщност ви отваряте къщите си за нас. Точно така. Когато правихме кратките послания на нощта на театрите и ме питаха ти какво ще кажеш под твоето име, какво да напишеме, и аз мислех и написах нощ на театрите, добре дошли у нас. Да. Да, както не случайно и цитира Явор Гърдев, явно по някакъв начин го чувствате като много свое лично и в същото време някакво свято пространство, в което срещата е, не знам, смислена, светла. Вчера Иво Ръков каза нещо много интересно, тъй като си говорихме за духовното здраве, психическото, емоционалното здраве и театър, и той каза ми, има театри, които лекуват, има такива, които разболяват. Например, театъра на Морфов може да те разболее, ако си твърде спокоен и си претръпнал. Разболее в какъв смисъл? Ами да те заболее от да се почнеш да мислиш, да си ядосваш на някакви неща, да искаш да прекратиш. Аз съм съгласна, функцията на един театър в никакъв случай не би трябвало на едно представление да бъде просто да забавлява. И ние, ако доведем положението в българските театри просто до някакво така ефтино забавление, кабаре, в което кабаре, да, би било ужасно тъжно. Така че хубавия театър би трябвало да вълнува и освен да така да ражда усмивки, малко и някои не много приятни мисли. Това е смисъла на театъра от самото му създаване, още от древна вечност до сега. Да се зададем едни въпроси, които не всеки ден си задаваме. Мария, хубав посланник си взела днес. Да, мисля, че си обръчна да си мълчиш днес. Това исках да кажа, че аз обичам да се разболявам в театъра. Това е една много приятна болка. Аз смятам, че ти си трайно заразена. Да, съм трайно разболява се от театъра. И в момента съм много щастлива, защото преди малко получих автограф от Теодора Духовникова. Така ли? Да. На посланическите картички, специалните, които направихме тази година с снимките от фотосесията на Павел Червенков. Разкажи малко повече за тази фотосесия. Ами ние правим тази фотосесия с посланиците всяка година и всяка година каним различни фотографии. Тази година поканихме Павел Червенков, който освен едни невероятни снимки с посланиците на нощ на театрите, намери в архива си снимки от представления, играни през годините, които вече не се играят. И в изложбата Нощни персонажи... Снимки на плакати на представления. Точно така, да. В изложбата Нощни персонажи могат да се видят постерите на Отело, на Краулир, на С любовта шега не бива, на Мяра за мяра, Скъперникът, Парижката света Богородица и още много други. Наистина невероятни снимки. Добре, а къде ще може да се види тази изложба и от кога? Ами в Софийския университет, в галерия Алмаутер, вече е подредена, така че в делнични дни може да се разгледа от 10, мисля, че до 6. Другата седмица вече ще бъде и в Народния театър, и в Народната библиотека, от тази седмица и на главната улица в Пловдив. Да, а посланческите картички може би в нощта на театрите. В нощта на театрите залавяме ги. Ще си раздават автографи върху тях. Нашите хора. Да. И заобщо Павката е един от най... Аз така с много фотографии ме е срещал живота и така съм заставала пред обективи, но абсолютно отговорно мога да кажа, че няма толкова добър фотограф, който такъв портрет да направи, така да снима лица, както Павката. Той просто някак се прониква зад
зад това, зад лицето и вътре какво се случва. И мисля, че хората, които видят тази изложба, ще видят за така тези снимки, неговите портрети просто комуникират и говорят. Ще отворите вратите към себе си? Или той ще ги отваря? Ами той е такъв, той умее да го прави това, да. Every Breaking Wave на YouTube сега. Много готино парче. Специално за вас, деца. Мерси. Радио FM Plus. Арт. Къде да отидем? Продължаваме да си говорим за нощта на театрите в съвсем буквалния смисъл. Даже ще почнем с денонощието, защото то е от 10 часа. Теодора Духовникова, един от посланиците тук. Мария, не знам защо Панайотова, да казвам ли. Трайно разболявата се от театър пред известно време, в чиято глава заедно с Катето штуква тази мисъл преди 3 години в Пловдив. Така ли е, че тази идея вече е споделена? Така, сега вълнението нощ на театрите, това е нещо, което се случва и е много по-различно от това просто да отидеш на театър една хубава съботна вечер, да речем. Нека да започнем от сутрешните представления. Ако искате и да минем през някои от култовите заглавия, защото те са посветени на децата, което е съвсем нормално. Да, в операта ще има няколко детски представления. Ще имаме концерт на възглавници, една работилничка детска в къща за четящи хлапета. Хи-хи! Така че децата, както се казва, ще открият нощта на театрите рано сутринта. Още в 10. В 10. Но там има предварително записване, да ви кажа аз, да, защото сега гледам. Да. Така. Ами, подробна програма вашите слушатели могат да видят в нашия сайт и в всички театри. Theatersnight.org. И във всички театри до няколко дни ще бъдат заредени програмки и книжки за нощта на театрите, където също има подробна програма. Така като заговорихме за 10 сутринта, в 10 сутринта и така чисто символично ще открием нощта с първия тур, първата разходка в Народния театър. Нещо, което се превърна в традиция, нещо, което правим още от първата нощ. И което се радва на много голям интерес от страна на зрителите, защото е много вълнуващо да влезеш в Народния театър, ама не през главния вход, а през задния. И да видиш гримьорните, да видиш сцената отзад, да видиш къде актьорите чакат да влязат на сцената, какво има под сцената и над сцената. Теди, може да разкажем някакви тайни такива, тайни местенца. Ами то това трябва да се види и няма как да се разкаже. Аз... Така... Но има ли такива легендарни гримьорни, някакви така духове да седят вътре, идеи, усещания за хората, които са минавали оттам? Ами, аз се спомням, когато преди 10 години, може с как звучи, влязох в Народния театър като част от трупата. И когато видиш имената на актьорите на табелките, които стоят, и като видиш Наум Шопов, Ванча Дойчева и така нататък, и тебе малко някакси по съвсем друг начин започваш да пристъпваш този театър. Именно заради авторитета на хората, които са дишали там, които са си оставили емоциите, сълзите, успехите, провалите дори понякога. И е наистина много вълнуващо да се види това. А изобщо, мен понякога винаги ми е било много мъчно за как за зрителите остава. Едно от любимите ми, любимата ми част от един спектакъл е 15 минути преди той да започне. Ако можеше някой да види какво се случва по коридорите, какво шарено цветно войство от гримирани и странно облечени хора, или някои са абсолютно вглъбени в себе си, мълчат, другите нещо кръщят, викат, някакви неща се правят, толкова е интересно и вълнуващо. И по този начин, когато влезеш така зад сцената, поставаш част някакси от цялото това нещо, от цялата магия. Аз мисля, че точно в твое интервю бях чела, като говори за тия 15 минути преди представление, за процесът срещу богомилите, който е бил толкова сложен и труден, че абсолютно някакво мълчание. Много, много. Това е изключително тежък спектакъл, въпреки че той не е в момента, просто не е програмиран да се играе в деня на нощта. Но аз каня вашите слушатели абсолютно съвсем отговорно на този спектакъл. Мисля, че това е едно от най-хубавите неща, които се случиха в нашия българския театър за тази година.
И той изисква такава концентрация и физическа, и психическа, че наистина е пълна тишина и само дишане. Но нека сега да си говорим за нощта. Продължаваме след рекламите да си говорим за нощта и всички заглавия, които театрите представят и в буквалния смисъл на нощта, и в среднощта, и в сутринта на нощта. Актьорът трябва да гори на сцената, но сцената не трябва да гори. Нощ на театрите, 21 ноември. Това е надслова тази година на нощта на театрите. Актьорът трябва да гори на сцената, но сцената не трябва да гори. Това е сериозно послание. Така че сега Теодора Духовникова и Мария са в студиото с акцентите, любимите, които... Теодора, ти като много такъв емоционален човек, не само като много готин актьор, кои да препоръча така от сърце да се преживеят в нощта на театрите, от тези заглавия? Аз ще кажа кои са моите замислих се, защото сега ще говоря за хора, които са ми много близки и въобще не бих искала да прозвучи, че заради това така говоря, но от 4 часа на сцената на Сатиричния театър ще бъде изиграна Дакота на Захари Бахаров, Владо Карамазов, Юлиан Вергов и Александра Василева. Режисьор ще бъде Владо Пенев, с изключително финната и деликатна сценография на Никола Туруманов. Тя е много креативна. Изключителна пиеса на Жорди Галсарон и страхотна актьорска игра, и въобще за мен това е едно от представленията, които абсолютно категорично си струва да бъдат видени тази година. Горещо го препоръчвам наистина. Също така с любопитство очаквам премиерата на Гео в Народния театър на Добчев. На Гео Милев. Да, като Гео ще бъде изиграл от Леонид Йовчев, един също от любимите ми актьори. Въобще така на него анархизма му отива. И тежките роли напоследък също. И тежките роли, да, права си. И това ще бъде така втора или трета премиера, така че също ще бъде много вълнуващо. А пак от 11 часа през нощта, пак в София, в Новия театър Азарян, ще бъде едно също, едно от страхотно представление, Чайка на Явор Гърдев, най-новата Чайка. Там вече, там е някакво абсолютно плеяда от прекрасни актьори. Снежина Петрова и Владо Пенев и Христо Петков и Елена Телбис и Захари Бахаров, Светла Янчева, Николай Орумов. Много... Това Dream Team беше. Абсолютен Dream Team, пак с Фичото Романов е сценографията и въобще това е толкова вълнуващо едно представление да започне в 11 часа и то точно такова. Мисля, че Чехов през нощта е вълнуващо да се гледа, така че може една да заповядат нашите малка нощ на Чехов. Да. Театрална, ако видите сега Теодора как грее, просто е в малко, много рядко съжалявам, че радиото не е телевизия, това беше от случаите. Чак си изчерви от удоволствие и очите и греят ли греят. Мария, ти кои заглави още ще подчертаеш? Ами, моите почти съвпадат с тези на Теди, но тук трябва да кажем за предпремиерата в операта Атила. Предпремерно в нощта на театрите също голямо уважение за инициативата от страна на операта. Също така в Театър София едно сравнително ново заглавие «Ние сме вечни». В Клуб Ялта ще има маратон от моноспектакли в Алма-Атер. Там ще бъдат пак моноспектаклите по пиесите на Радослав Гизгинджиев, така беше миналата година. Да, да. Те са много сладки. Аз съм голям фен, просто казвам, че заслужава си. Да. Алма-Атер, както винаги, са подготвили 4 представления едно след друго. Входа там е свободен и интересът към техните неща е много голям. Винаги е препълнено и винаги има хора, които искат да влязат, но няма къде да ги настаним. Така че там също си заслужава да се видят, мисля, че Ромео и Жулиета е едно от заглавията в 8:30. Ромео и Жулиета са си точно в толкова, да? Червената къща също. Червената къща, да. В новото пространство за театър ДНК в НДК също. Така че като цяло отново много-много пъстра програма за всеки по нещо. И ако в Червената къща е Vox Populi, това е студиото за документален театър. Да, той е част от АКТ, фестивала за съвременен театър и перформанс.
също... които влизат в нощта за първи път. И нека да се похвалим. Вече 17 са градовете, които обединява тази прекрасна нощ, магична. Миналата година бяха 11, така че заразата продължава да пълзи, както си говорихме. И нека още веднъж подчертаем, тази година каузата е важна. За първа година тя е и сериозна, но в крайна сметка сцените не само, че не бива да горят, но и бива да остават изгорени и неремонтирани. Така че следим какво се случва с пловдивската сцена. И очакваме нощта на театрите. И очакваме нощта по-малко на театрите. По-малко 2 седмици вече. Така че бързайте към театрите и си купите билети, защото някои вече със сигурност са свършили. Много благодаря на Теодора Духовникова за това. И аз много ви благодаря. Прекрасно емоционално и чувствено. Хубава и щастлива седмица на всички. Понеделниците са хубаво нещо. Напълно съм съгласна, ако ти ги осветиш. Да. Слушайте Ива Дойчинова от 8 до 12 всеки делничен ден по радио FM+.